Моето име е Дарина Христова и аз съм на 10 години. Много съм благодарна на Film Academy за всичко, на което съм научила. Може да съм само на 10, обаче аз знам много добре да говоря английски. Ходила съм на дебати, писала съм есета и даже имах възможност да отида на световното по английски. Ако не беше за Film Academy, нямаше да съм това, което съм. Ако отидете да учите в Film Academy, няма да направите грешка. Напротив, ще станете по-добра версия на себе си и ще бъдете много щастливи, че направите това решение. Не само ще учите, ще намерите много приятели и навсякъде, където отидете, ще получавате много комплименти за английски. Много благодаря за слушането.